хора, аз съм Александър. Това е първият клип в моя канал. Сега ще пътувам по моето село и ще покажа пътя да рейсам. Не пътувам много често с рейс, така че това ще е поредица пътувания и да започвам. Ето, че вече пътуваме. Рейса се изстрелва след 2 часа чакане. Един и нещо. Минаваме през град Кюстендил, нали, живея в него. Както виждате, малко ми се виждат пръстите отражение, но нищо. Ето тук има паркинг. Сега след малко ще излезем през стадиона. Надявам се да се чувам добре, защото има и други хора. И може би се чува шумът от самия автобус. Извинявам се, ако се чува. Ето сега, тук има аптека. Може да има и баня. И ето тук банченца за страховки. Тук се върви по тази улица. Тук има едно кафе. И ето тук е стадиона. Това е стадион Осокол, на който и аз ходя да тренирам. Ето. Тук има фитнес. Тук е една от тук е една от залите за трениране. И ще спра клипа за малко, стигна малко по-натам. И ето, че хора, вече отдавна място стадион. Спряхме даже на една спирка и тук пътуваме. Това не е много интересно. Така че мисля отново да спра клипа, защото сме и на друга спирка и да. Ето тук хора минаваме през... Това запад ли е? Или още не сме? Вече сме Трия. Вече сме Трия. Не знам дали знаете този квартал. Мисля, че минахме запад. Минахме ли? Да, значи сме минали запад. Ето вече наближаваме селото. Мисля, че следващата спирка е нашата. И ще ви покажа и пътя до къщата. Автобуса почне да кара малко по-бързо, има и дупки тук. Не е много добре. Между другото минахме през Технополис, ето виждате Технополис. Между другото, другата седмица ще си купя скейтборд и ръкавици за каране. Нали, такива на колело, мотор. И ще им направим боксинг. И да. Ще почнем да снимаме, нали, на колелото и такива неща. Вече сме тук, пристигнахме. Ето, горе-долу може да видите какво има. Тук сега ще пресичаме. Той изчакваме сега. Колите върчат, чакай, да е много опасно. Да, защото нямаме видимост. Да, добре. Ето ме хора. Извинявам се за тази сапунка, която слушате, но... чао.